Консултативният съвет за национална сигурност е орган за подпомагане на диалога и за търсене на общо решение в името на важна национална цел. Ако се търси широк национален консенсус по отношение на Република Северна Македония, то такъв не само че има, но и силно изразен в нашето общество и би следвало управляващите да са наясно с него. Ако целта е подпомагане на диалога и той е нарушен по някакви причини, диалога вътре в самата управляваща коалиция, то трябва ясно да се каже какви са причините за това, ако разбира се е нарушен този диалог, има ли прогрес от страна на Република Северна Македония по изпълнение на нашия договор, има ли промяна в позициите на нашите европейски партньори и европейски институции. Защо е толкова важно да се извика КСНС и аз ще съм много благодарен, ако той го направи? Защото минаха 6 месеца от последното събиране, не само между коалицията, но и опозиционните партии. От тогава много неща се случиха. Имаше много разговори, имаше много различни предложения, имаше много различни световни лидери, които показаха свой подход за решение на тази тема. Има много информация в службите. И няма никъде никакъв по-добър формат да седнем около една маса всички, да обобщиме тези 6 месеца какво се е случило, какво имаме в момента на масата, как това се връзва с съществуващата ни позиция и какви стъпки трябва да направим заедно напред. Защото ако не сме в една лодка, всички заедно по тази тема, разединението не ни прави по-силни, прави ни по-слаби.